Ето сега вече това може би е опит, който... Да видим какъв е метража на този опит. Дали това не е и олимпийски норматив за Пламена? Да видим какъв е резултатът. 6 метра и 87 или 90. 6 метра и 97 сантиметра за Пламена Миткова. Страхотен резултат. Невероятно постижение за младата ни 19 годишна все още състезателка, освен покрит норматив. Много емоции за Пламена Миткова, която